входната врата. Вляво е родителската спалня. Скрин с 3 чекмеджета. Спалня, чисто нов е матрака. Голям 2,40 трикрилен гардероб. Ламината, тук са плочки в коридора, това е за обувки, за качалка. Тук е малката спалня, която казах. Тук също има такъв голям, но двукрилен гардероб. На 2,40. Има една голяма тераса, която може да се сложат столчета с маса. Така. Пак коридора. Баня с душ кабина. Секунда. Ето. Душ. Тоалетна. Шкаф с огледало. Така, и тук вече е хола. С това отсреща още един балкон. Дивана е разтегателен, тройка, много хубав, удобен. Тук е терасата, още една тераса. И това. Чекмеджета има. За прибори, нали, тук, тъй като тук няма чекмеджета. 2 реда горни шкафове, 1 ред долни, фурна, котлони, аспиратор има. Пералня с сушилня. Миялна машина на 60 см. И голям хладилник 1,92 и нещо ли беше, нещо такова. Това е.